шеф Иванов. Ако искате да опитате от неговата паста, може да го откриете във Facebook страницата му, файла на паста, има телефон, онлайн поръчки, доставка, всичко може да бъде организирано. Ако ви предстоят гости, вечерята ви е готова. Пастата по търговските мрежи и след това... Преди това нито салата не си успял да капнеш, нито десерт не можеш след това. Не, не можете. А при, в твоята паста... Защото вътре... Защото вътре в тези пасти, които да купувате повечето, мога да ви кажа, че съдържат се фибри. А фибрите пият много вода. Те се слагат точно за това. Ако се сложи 1 кг брашно и фибри допълнително, ако трябва да сложат 500 мл течност, оттам отива автоматически на около 1 литър, 100 литър и 200 заради фибрите. Това е за по-голяма печалба. Докато при мен това нещо не се случва, защото аз съм кулинар 23 години и не мога да си го позволя да го направя. Да подавам нещо некачествено и да убеждавам хората, че е качествено. Имам клиенти, които са предубедени към това, което им казвам и винаги давам адрес на лабораторията, която е в държавата, която работи с цялата държава, да отидат да се дадат на тестови на проби и там разберат какво съдържа вътре. Те им казват, на разпад се пуска и е готова. Давай. Ако ме чува моята колежка Виктория, ще се радвам да дойде да ми помага. Вики? Къде си? Всичко беше ясно, той толкова добре обяснява. Както разбрахте, за 2 минути става пастата. Не повече. Насочвам вниманието ви към детската зона. Тук вдясно от нас шатрите, виждате тези бели шатри, в които явно повечето деца вече са посетили, но за тези от вас, които сега идват в първата шатра, има кулинарна работилница там, децата декорират бисквитки. Във втората шатра ще се научат как се сглобяват хвърчила и как се пускат свободно. Виждате, че в небето има хвърчила. Те са от плажа пуснати. От следващата шатра може да си създадете сами значка или да си нарисувате тениска. Сега не чакваме само да заберем диска, за да можем на пулсация да го пуснем, да го прецедим и да започнем същественото довършване на самата рецепта. Супичка. Ами супичка, да. Супичка. Но не. Но не. Но не. Страхотно. Днес е първата кулинарна демонстрация, ще има още две. Утре ще има две кулинарни демонстрации. Едната ще бъде с Виктория Зайкова от Hell's Kitchen, а другата ще бъде венецуелска. Ще имаме гости от Венецуела. Това е една група, която ще ни пее на музикалната сцена. Но сме ги поканили да готвят, за да представят едно морско ястие от тяхната държава. Така че заповядайте, утре стартираме по същото време. След конкурса за най-добра рибена чорба на град Бургас, който също ще бъде като шоу, защото имаме интересни участници, интересно жури. Всичко започва в 13 часа утре. Освободете си деня, защото утре ще готвим пак цял след обяд. Слагаш морска сол. Вътре е водата за варене.
на паста сваляте сол морска. Трябва да стане нормално солена. Не трябва да е пресолена. Не трябва да е безсолна. Паста се взема сол от бульона, колкото е нужно. Да знаете. Задължително. Когато се разтвори сега, пробваме, ще пробваме как е на сол и ако е нужно, добавяме още малко. Както сега ще ви дам една тайна. Когато се направите, направите вкъщи 1 литър вода, 70 грама сол и сложите един свински брат вътре, целият трябва да се покрие, задължително, и предстои 6 часа. Изкарвате го, той е взел сол колкото му е нужно. След това не е нужно да го осолявате. Слагате го сутринта, слагате го в хладилника и след 6 часа го изваждате. Един път го осолява, втори път го укрепотява солта. И се взема колко трябва. Ако стои повече часове, вече тогава се пресолява. А колко е максимум всъщност? Колко най- 6 часа е максимум. А това са всички риби ли е така? При осоляването на рибите като максимум часове? Не, това е за свински брат. Само, за месо. А при рибите? Но за цял брат, а не за пържоли нарязани. Да. При пържолите е максимум е 2 часа. А рибите, нека да коментираме и при как се осолява риба, цяла риба. Цяла риба? Да. Цяла риба не. Се осолява, смисъл цялата се просто. Отвътре, отвънка, от всякъде. Не се кисне в саламури, не се прави само така се осолява. Добре. Да. Защото това е много важно. Ако това не се направи като хората, няма да има вкус, хубав вкус. Защо? Е, поне аз така мисля. Ако, трябва, ако не се осоли качествено, някой път, или прекаляваме, или не слагаме достатъчно сол. Може да се покрие с сол, да се изпече в фурната с сол. Също. Да. Морска сол, белтъци, разбърква се, отдолу се слага от сместа, слага се рибата, покрива се цялата риба от всякъде, остава се само устата и отвънда, може да взима въздух и опашката и се слага в фурната и се пече. След това се вари, завива се с един парцал да мекне леко, начука се една лъжица, сваля се солта и се варят филетка. Запомнихте ли? Записвайте си. Наистина, ако имате въпроси... Сега е момента. Сега е момента, защото приемете кулинарната демонстрация и като урок за вас. Начука се една лъжица, сваля се солта и се варят филетка. Запомнихте ли? Записвайте си. Наистина, ако имате въпроси... Сега е момента. Сега е момента, защото приемете кулинарната демонстрация и като урок за вас, кулинарен урок, тъй като шеф Иванов може да се подели от 23 и да не каже... Няма едната топа от друга. Скумрията. Трябва да използваме скариите, които са от нашите обилки. Само ги пошираме, варим ги. Те са към самата паста. Така. Вземаме си скумрията. Е, може. Ще ви трябва. Това са едни кулинарни трикове. И след всяко едно действие, шеф готвачите винаги се почистват. Това забелязали ли сте го? А пък ние едни купи по земята, букуци навсякъде. Тук все едно, е сега си дошъл. Поздравления. Възхищавам се. Вече започна ли да идва аромата към вас? Колегите от гръцката кухня. Слагаме пастата. За колко минути? 2 минути, това е прясна паста. 2? Да. Just 2. Разбъркване. Паста е задължително да се разбърка на 20-та секунда
300, за да може да не слепва. И след около 30 секунди след това пак се разбърква. Това е второстепенното слепване. След това вече няма как да слепне, защото вече водата е минала достатъчно през нея и е тръгнала да я раздува. И няма нужда повече. И започваме да приготвяме първата порция. Да знаете, когато си купите от веригите паста, от едно време знаете, че се слага вътре малко сол и олио. Това е защото се прави с ниско качествена пшеница и бяло брашно. Бялото брашно е богато на глутен, при който ако не сложите олио, тя слепва още вътре в самата вода, колкото и да я бъркате. Защото риба се разварява. Защото бялото брашно също поема много вода, тя много се раздува. И ако оставите в някакъв бульон, някаква течност малко, то продължава да се готви, продължава да се раздува и да расте пастата вътре, да расте. И след един час, като отидете до тенджерата, тя вече може да е горе, да ви търси, да ви вика, тук съм. Леко шоцирате лук, чесън. Добавяте от водата, където готвите пастата. Биска. И спагети. 2 минути в водата в тенджерата. И още една минута, може и минута и половина, не е проблем. В самия сос, бульон, да се вкусят добре. Да се сприятелят. Поемат се, да, поемат се от вкусовите на бульона, на соса, който сте направили. И накрая не трябва да оставите суха, а трябва леко да има сос вътре, защото тя като стои, си поема сосчето, си го почва го пие. Когато разбъркате, този сос се смеса с всичкото останала паста също. И като оставите, долу остава пак соса. Никога не трябва да оставяте суха пастата. Има ли гладни? А жадни? Бургаско има навсякъде. 3 билини бара сме ви предложили, така че докато очаквате, може да ги посетите и да си вземете чаша свежо бяло вино или студена бира Бургаско. Еха, и сега ще... Нека първо на моята колежка да го презентирам. И след това ще покажа и на вас. Ето. Да видите как изглежда порцията. Ще я поставя тук на масата. Аплодисменти за шеф Валентин Иванов, който представи едно от любимите си морски ястия, спагети в шафранов бульон, с грилована филе с кумрия, с кариден биск и еспума от босилек и див лук. Не е нужно да претрупвате с много продукти, с много украси, по-семко, по-изчистено, класическо,